И бързам с огромно удоволствие да ви представя първия гост в студиото. Това е Маргарита Попова, вице-президент на България от 2012 до 2017 година. Сега зам-председател, заместник-председател на Българската стопанска камера. Госпожо Попова, здравейте! Здравейте! Добро утро! Благодаря и за добре дошли! Благодаря много! В началото на годината да си пожелаем и успешна нова година. Нека да е успешна. Все още може, нали? С да, такива пожелания се, за новата година. Благодаря. Сега, вие сте пестелива на интервюта и това прави всяко гостуване интересно, поне така си мисля. За всяко едно телевизионно студио, но точно една година измина от рокадата, от смяната на властта на Дондуков 2. Всъщност, много малко време ли е това? Всичко си продължи по-старому или започна нещо ново? Въобще, как ви се вижда за една година промяната на политическия климат? Голяма ли е, малка ли е промяната? Една година от човешкия живот и от историята са стойности, които се оценяват по различен начин. Но ние ще бъдем в крак с времето и ще сме малко по-скромни. Ще го оценяваме от гледна точка на нашата перспектива и на нашия живот. Разбира се, че се случиха много неща в тази година. Нищо не е такова, каквото е било преди една година. Нещата се променят, има различна политическа обстановка, има различна емоционална обстановка, психологическа обстановка. Ето вие започнахте предаването отново и отново с новината. Ние председателстваме Съвета на Европейския съюз. Това също е едно мероприятие, което ще ни постави в един по-различен коловоз в рамките на 6 месеца. И колкото и да си казваме, че да, разбира се, това е едно домакинство, което ние по реда ни ще трябва да поемем и ние ще го поемем с удоволствие, с ентусиазъм и с нашата красива българска усмивка и гостоприемство. И това дори прави атмосферата и живота ни в момента по-различен. И тъкмо обаче на фона на това европредседателство през седмицата отново се заговаря за референдум за президентска република. Това случайно ли? Как мислите? Нещо като политическа дъвка ли или има хляб в такава тема? Вижте, в тази тема винаги има хляб. Ние говорим много дълго и в определени политически моменти се сещаме за Конституцията, за това какъв е нашия основен закон, каква е нашата конституционна идентичност. Хубаво е да се измерваме всичко през нашата конституционна идентичност. Още повече, че сега в днешния ден има и много конкретни поводи за това. Има законопроекти, случват се неща, които налагат да се възприемаме чрез нашата конституционна идентичност. Може би не е случайно, а може би е случайно. Какво да кажа? Зависи от това кой лансира и по какъв начин тази идея в атмосферата в нашия живот. Не знам дали е време сега точно да се заемем с такива дълбоки реформи, да преосмислим живота си, да преосмислим бъдещето си, да се преподредим като държава и общество по коренно различен начин. Но, вероятно, има основание винаги за разговор по този въпрос. А чисто хипотетично, ако има такъв референдум, какво мислите, че суверена ще каже? Как мислите? Според вас, какво от опита си, от мястото си на Дондуков 2, как вижте, мислите? Време ли е за президентска република? Не е точен този въпрос. Едни ще кажат да, време е за президентска република и ще се обосноват, други ще кажат не, имаме добра конституция, парламентарната република е изпитан, демократичен институт, дава широки възможности за участие с различни механизми в изграждане и развиване на демократичното общество. Президентската република е нещо, което също дава големи възможности, но то е форма, която концентрира власт, концентрира правомощия повече в една личност, в един орган, съсредоточава, просто се центрира в някои неща, които различно, по различен начин биха се отразили на нашите традиции, дълбоко вкоренени в историята ни, в културата ни. Така че това е дълъг дебат. Дълбоко професионален дебат изисква много широк поглед, философски, политически, социологически, психологически, ако щете дори, исторически и какво ли не още. Така че, ако решим да започнем такъв дебат, е хубаво да го започнем, да говорим дълго време, спокойно и обстойно по този въпрос и едва тогава да изпробваме демократичния инструмент референдум, за да кажат хората информирано в какво общество и в какво устройство държава искаме да живеем. Така че да започнем с референдума, искате ли или не искате, и после да проведем дебата,
би било много сериозно. Добре, да ви върна към настоящето ви ампула, както се казва, заместник-председател на Българската стопанска камера. Всъщност, как бизнеса, как камерата, как работодателите гледат на европредседателството през техните очи? Какво искат те? Какво искат българските работодатели? Какво искат? Българският бизнес, предприемача, преди да иска, дава. Така че българският бизнес се включи много успешно в цялата подготовка на държавата и на нашето общество за провеждане на добро провеждане на председателството на Съвета на Европейския съюз. Така че тези хора са свикнали, тяхното мислене така устроено, да работят. Те не чакат от никого да дойде и в светлината на прожекторите да им свърши работата, да им произведе продукцията и да представи нови, модерни, иновативни идеи на нашето общество, на нашите млади хора. Те работят и дават, и след това или успоредно поставят своите искания. Разбира се, че нашата предприемаческа общност и Българската стопанска камера, заедно с нашите колеги в Business Europe, аз не знам дали вие знаете, но си струва да знаете, че Българската стопанска камера е единствена от работодателските организации. От 99-та година е член на тази международна бизнес организация, в която членуват много работодателски индустриални организации с много малки, средни и големи предприятия. Има много силен глас в Европейския съюз. Всъщност тя презентира бизнеса и предприемачеството на ниво Европейски съюз. За тях сега е благодатно време. Работодателите и предприемачите участват много активно в европейския диалог, в европейските дебати на всяко ниво, във всяка област на обществено-политическия живот. В рамките на нашето председателство те имат очаквания и нашия бизнес също. Ние много често водим такива разговори в Българската стопанска камера и всичко се пречупва и през националната политика, и през европейската политика на брюкселско ниво. Тоест, по-скоро, ако трябва да формулираме проблемите на бизнеса, по-скоро са европейски или по-скоро са чисто български? Много тясно са свързани. Нашите проблеми са си наши. Ние имаме структурни проблеми в икономиката, които трябва да решаваме. И е хубаво да използваме европейски опит, да използваме европейското ниво, за да можем да ускорим много реформи и на национално ниво. Вижте какви неща очакват европейските работодатели и нашите работодатели. Това го знам, защото имахме среща още преди да открием председателството с много структури и на работодателски организации. Те следят много внимателно процеса по заявеното желание от Великобритания да напусне Европейския съюз. Европейските работодатели и ние заедно с тях желаем този диалог да се води ускорено, да се води с цялото внимание, да не се забавят преговорите най-напред за излизане на Великобритания от Европейския съюз и след това да видим какви споразумения и как точно ще комуникираме с Великобритания, защото ние ще останем да работим заедно с тях. Работодателите се притесняват от забавенето, защото това създава голяма несигурност в компаниите. Те искат да не се създават фалшиви стимули, за да не се насърчават и други да напуснат Европейския съюз. Притесняват се за заетостта, притесняват се за работни места. Просто много внимателно и много професионално се следи този дебат. Голяма тема за нас, за европейските индустриални и работодателски организации са въпросите на социална тематика. Вие знаете, вероятно сте проследили, че миналата година, през април и през есента, председателя на Европейската комисия внесе, така да се каже, малко по-административен, внесе един пакет по социалните въпроси, който беше сложен на масата и по който работодателите на различни нива, в различни групи, в различни структури, трябва да работят социалната тема, трудовата мобилност, заетостта, растежа, за да бъде конкурентна средата и да има напредък в икономиката, са много важни. Работодателите бяха малко притеснени от подхода, по който се внесе този социален пакет, защото това са хора, които желаят държавата да не се намесва чак толкова много в решаването на различни проблеми от една страна, и от друга страна те са последователни в своето виждане, че работодатели
синдикати и публичния партньор, държавата, в нейните различни измерения, трябва да участват винаги, заедно, на масата, в преговори. Тристранния диалог за работодателите е много важен. И лично мнение ще кажа, да, в случая, че... Да, специално у нас той не е ефективен. У нас. Ние имаме и структура за Национален съвет за тристранно сътрудничество. Да, понеже тя действа добре. Тя е прекрасен институт, за който Българската стопанска камара има особен принос. Това е било нейно предложение преди годините и е много хубаво, че този институт е запазен. Всички заедно, вие знаете, от президентския ми мандат, аз винаги съм пледирала за това, че решението на въпросите е в разговора, в диалога. Това, което очакват европейските работодатели извън нашите, а и нашите работодатели, е как ще продължим темата за трудовата мобилност и заетостта. Как ще разгледаме множество досиета, които стоят на масата, лежат на масата и чакат да получат окончателно решение или развитие. Вие знаете, че този въпрос е много важен, разгоря се голям дебат за трудовата мобилност. Ние държим тези директиви и тези постановки, които действат и сега за нашите работодатели, да останат в сила, защото иначе нашите работодатели от малки и средни предприятия ще пострадат много. Просто ще има много закрити фирми, ако се приемат френските предложения за това да бъдат променени директивите за трудовата мобилност, специално за командироването на работниците и специално за транспортните работници. И още много неща има в този пакет. И специфични работодателски неща. Добре, но само, може би, да приключим тази част от разговора, госпожо Попова, икономическата. Не са ли всички икономически параметри? Сега въобще не ви питам за растеж, за ниска безработица. Специфични неща, въпроси, да, на разговора. Но всичко това, тези икономически параметри, не са ли те залог, в крайна сметка, на демографията на тази държава нашата, която постоянно се топи, все по-малка, тежка демографска криза? Ще има ли след години въобще инвестиции? Има ли кой за какво да инвестира? Ще има ли кой да потребява въобще? Ще има ли въобще какво да става в тази държава? Много сте прав да поставите тези въпроси. Оказва се, че в нашия не толкова дълъг път да се учим да развиваме демокрацията, не можахме да се научим да формулираме стратегически цели, да правим стратегически планове, дълбоко обмислени, национално отговорни и национално съобразени. Разбира се, че демографията е голям проблем. В нея се концентрират много въпроси, социални и политически въпроси. Каквито искате, можете да потърсите в демографията. Специално за икономиката аз бих отишла и още малко напред. Ние нямаме стратегия обща, имаме нужда от нова икономическа карта. Имаме нужда от промислена стратегия за икономическо развитие. В тази стратегия за икономическо развитие най-вероятно ще се стигне до изготвянето на карта с промяна на икономическите райони. Вижте какво става, какъв дисбаланс икономически има в нашата страна. Още повече, че това се отчита и на европейско ниво и ние имаме задължение да работим по тази тема. Икономиката ни е дисбалансирано развита в държавата. Нека да седнем и да направим тази нова икономическа карта. Там ще влезне и демографията, там ще влезне и специализираното образование. Така ще стигнем и до мобилността на социалния капитал, на трудовия капитал в страната. В фокус е икономиката, икономическото развитие, което трябва да го осмислим в една съвсем нова стратегическа среда. Много сте прав, това са големи въпроси, но искат дълго време, искат устойчивост и политическа устойчивост и професионална устойчивост да седнем и не да харчим много пари, за да ни напише някой от Брюксел стратегиите, които после да хвърлим и да затворим в едно чекмедже, да сме похарчили един куп пари за тези стратегии и оттам насетне никой не чул, не видял. Следващия идва, той прави нови стратегии. Това е голям минус в нашия обществено-политически живот. Да се обърнем сега към нашата аудитория, която в неделя сутрин гледа нашето предаване, слуша ви вас. Ако има желание да се включи, заповядайте, пишете на нашата Facebook страница политически, икономически или социални, или демографски. Всички въпроси, които ви интересуват към Маргарита Попова, заповядайте, пишете на нашата Facebook страница, уважаеми зрители. Друга гореща тема, може би най-горещата тема от седмицата, Истанбулската конвенция. Толкова много спорове в битността ви на юрист, на бивш правосъден министър. Така се обръщам вече към вас. И впрочем, това е една тема, която разедини дори президентската институция. Президента на едно мнение, вице-президента, госпожа Йотова, на друго мнение по отношение на ратификацията на Истанбулската конвенция. Та, има ли стъпка назад? Ще ратифицираме ли безизходно Истанбулската конвенция?
Ратификацията на Истанбулската конвенция, както и подписването, и което се е случило миналата година, 2016 година, в крайна сметка са отговорност на наши народни избраници в момента. Но въпросът е как ще се случи това. И много е лесно да се ратифицира, както е било много лесно да се сложи и подписа. Много е важно обаче нашето общество да знае за какво точно става дума. И още по-важно е ние да знаем, след като ако я ратифицираме тази конвенция, ще можем ли да изпълним. И в процеса на изпълнението на тази конвенция, пред какви проблеми ще бъде изправена нашата държава и нашето общество? И имаме ли ресурси и как възнамеряваме да ги решим? Вие имате ли отговор сега на тези въпроси? Трудно, без дебата, който е... Точно така. Но ако няма комуникационен дефект в тази тема по Истанбулската конвенция, кой е виновен? Кой? Правосъдния министър ли? Външния министър ли? Вие казвате, вече подписът е сложен. България ще ратифицира тази конвенция, така ли? Вижте, аз не знам дали ще ратифицира България тази конвенция, защото с закъснение започна и се разгоря дебат, който, за съжаление, е малко повече емоционален, отколкото просветен дебат. Яхнаха се различни вълни, вдигна се тона и както едните, които се изкараха много героически защитници на липсата и така на насилието над жени и домашното насилие, така и други, които изкараха аргументи, които всъщност човек, ако отвори конвенцията, не може точно това да прочете, което беше изказано и което беше направено като обобщение на противниците, на защитниците и тези, които искат да бъде ратифицирана конвенцията. Много сложни въпроси са и трябва да бъдат комуникирани както трябва. Не може, според мен, утре или в други ден парламента, това ще бъде голяма грешка, да се съберат, да натиснат копчетата и под натиск, не заради обещания или не, заради знание или незнание и криво разбрани някакви страсти и някакви лични очаквания, ние да ратифицираме конвенцията и след това да започнем да се караме и да обясняме за какво става дума. Аз затова казах и правосъдния министър, затова цитирам и Цецка Цачева и Екатерина Захариева, посоката не е ли дадена? Не е дадена посоката. Ние за сега сме я подписали тази конвенция. Европейския съюз също я подписал като юридическо лице. Също има присъединяване към конвенцията. Въпросът е в това да видим какво каза и какво не каза тази конвенция. Тази конвенция трябва ясно да се каже, че тя защитава жените от насилие, защитава жертвите от домашно насилие, но като обхват в тази конвенция влизат и хората, които се разделят по пол на мъж и жена по биологичен признак, също и хората с психополови и с различни особености на пола, което е нещо различно от биологичния пол. Така, говорите за третия пол, говорите за социалната роля на пола. Този дебат не се е състоял. Казаха някои от нашите политически представители, тя фиксира третия пол и заради това ще трябва да се наложи ние да си променим конституцията или да променим семейния кодекс и да легализираме еднополовите бракове. Вижте, в една конвенция няма как да очакват другите, които отхвърлят тази теза, да се каже, че конвенцията защитава и тези хора, които имат особености в тяхното психополово развитие. Това не е нормално и не е естествено, защото веднага ще ги поставиш в дискриминация. Но да твърдиш, че от тази конвенция, тази група от обществото, които имат такива особености в знак и като развитие, като различно социално развитие, че те не са защитени от тази конвенция, това е или неграмотност, или липса на прочит на конвенцията, или страх да излезнеш пред българското общество и да кажеш, че тази конвенция защитава и тази част от нашето общество, тази част от обществото въобще, които се характеризират с такива по-различни признаци от пола,
който се основава на биологичен признак. И аз ще ви кажа нещо друго. Това е много лесно да се види, ако се изиска официален превод на конвенцията, която би трябвало да се пази екземпляр във външно министерство, и се сравнят преводите на английски и на немски. Насякъде, където се говори за социален пол в конвенцията, английския превод е с термина gender. Ами, нашето общество не е толкова неграмотно и неразвито. Ние знаем за неолибералния свят, за свободното общество, ние знаем за джендър ученията, за джендър изследванията. Извинявайте много, но когато сме заговорили още през 90-те години, през 2003-та и 4-та и 5-та, когато правихме закона срещу за защита от домашно насилие, когато правихме закон за закрила на детето, Попрочели сме и знаем нещо по тези въпроси, така че няма как сега да излезне някой да твърди, че когато е изведено на преден план понятието социален пол, това понятие показвало само утвърдени в социалния ни свят роли между на мъжа и жената, които били възприети, и нищо повече от това. Вижте немския превод. В немския превод много коректно в един от текстовете на конвенцията, мисля, че е член 4, параграф 3, се прави изрична разлика между биологичен и социален пол. Когато се казва, че конвенцията трябва да бъде прилагана без всякаква дискриминация. А не е просто джендър с универсалното биологично определение. Това нещо трябва да се изрише. Съобразно вашата юридическа експертиза, само да ми кажете за или против, лично вие. Аз ще ви кажа за какво още трябва. Просто хората трябва да чуят и да знаят. Не се каза в тази конвенция колко сериозни и обхватни мерки тя наистина предвижда за защита на половете от дискриминация, за защита на жените и децата от насилие. Не се каза какви очаквания има за създаване на нови институции, ако е необходимо една или много повече. Не се каза за това, че тази конвенция предвижда една международна група. Тя е предвидила свой собствен орган на ниво Съвета на Европа, който орган веднъж на 2 години ще идва и ще мониторира наравно с всички други органи, които до момента са провеждали мониторинг по тези въпроси. И, нали знаете, ние сме и под един друг мониторинг и под различни мониторинги. Какво това означава? Това означава, че когато ти си сложиш подписа под тази конвенция, трябва да знаеш как ще я изпълниш. Всеки мониторинг е придружен с оценка. Изпълнява си задълженията по защита правата на човека или не си изпълнява задълженията по правата на човека. Този орган предвижда създаване на много, много сериозна институция. Вероятно, с участието на много хора на ниво Съвет на Европа, с страшно високи заплати, хора снабдени с имунитет и с привилегии. С имунитет и с привилегии, което значи, че работата е съвсем сериозна. Един куп неправителствени организации, които работят по тези теми, очакват да бъдат разпределени големи финансови ресурси, за да се изпълняват задълженията. Това нещо ще се случи и тук. Те също ще упражняват мониторинг, ще комуникират на европейско ниво с този нов международен орган, който се предвижда в конвенцията. Така че работата не е съвсем до един елементарен подпис. Когато видя, понеже ме питате, аз какво мисля... Вие, да, вашето мнение, просто директно да го кажете. Първо, разбира се, искам да се изчистят тези недоразумения, ако смята някой, че има такива с превода, да се види точно за какво става дума, защото, както казах, няма как да видите в конвенцията, и това не може да се очаква, да се пише, конвенцията защитава и трети, или не знам си още какъв пол. Конвенцията ще иска да има гаранции, които да са еднакви за хората, които упражняват различни социални роли в обществото, без значение какъв е техния биологичен пол. Ето, в това е гвоздея на програмата. И аз, за да съм сигурна как ще можем да изпълним тази конвенция, искам да видя автентичния превод на конвенцията, искам да видя всички мерки, които нашата власт предвижда с изменения в различни закони, включително и в наказателния закон, в закона за домашното насилие, или кой знае какво, тези мерки трябва да ги видя. Да, въпросът е докъде ще опре, до кои нормативни актове ще опре промяната, дори до конституция ли ще променяме? Вижте, какво? Когато видим всички мерки в пакет, тогава аз ще мога да преценя дали тези изменения в цялостното ни законодателство ще наложат
промяна на нашата конституционна идентичност. Всяка държава и всяко общество в своя закон има една конституционна идентичност, която е установена. Чисто... Аз сега не мога да кажа дали ще се наложи да си променим. Това е лековато твърдение, което граничи с много висока доза самонадеяност, да не кажа с глупост. Да кажеш ти на този етап в днешния ден, че няма да се наложи да си промениш конституцията. Преди да видиш целият пакет, ти не можеш да кажеш дали ще наложи да си промениш конституционната идентичност. Още повече, че в тази конвенция изрично е записано, че когато се налага и когато е необходимо, трябва да бъдат направени промени и на конституционно, и на законодателно ниво. Сега, виждате ли, уважаеми зрители, колко горещи дебати може да води и може да породи една такава тема? Защото просто не са водени. Така, аз пак ги питах за политическата отговорност, за да не бъдат водени. Политическата отговорност е на народните представители и дано те да не станат обект на насилие, за да гласуват противно на тяхната съвест. Ако обаче, това пък е, до сега, вие говорите за политически, ние приключваме тази тема, имаме още няколко минути до края на разговора, но и внимание към нашите зрители в Фейсбук, но това беше юридическия прочит, а политическия какъв е? Говори се, че ако бъде приета тази конвенция, ратифицирана от народните представители, както казвате, това ще е края на коалицията. Защото много препани камъни може да има в тази коалиция, това между решава патриотите и ГЕРБ. Не ви ли е толкова съмнително, че ще се разпадне? Ами, вижте, може и да се случи, може и да не се случи. Това са чисто политически въпроси. Аз в това си битие сега не разсъждавам точно в този контекст. Аз разсъждавам повече като юрист и като човек, който е много дълбоко свързан като традиция, като менталитет, като възпитание. Е много свързан с правния акт, с нормативната уредба. И затова на мен ми липсва този професионален юридически дебат. Той ще даде много политически отговори, той ще засегне много социологически проблеми. Знаете ли, огромна е политическата отговорност на хората в момента, които са поставили на масата решаването на този въпрос, защото, вижте, аз няма да кажа, аз съм последния човек и няма да съм човека, който да каже, че ние трябва да извадим една група от обществото и да не ги защитаваме. И че аз съм против ратификацията на конвенцията. Но мен много ме интересува как ще бъде изпълнявана тази конвенция и ще наложи ли това промяна на нашата конституционна идентичност. Това е много важно. Ами общението, за което ние говорихме десетилетия наред, нашата културното ни общуване с други религии, с друга традиция, с друга култура. Какво правим сега? Ние сме западна цивилизация, но сме на ръба на два свята. На ръба граничим и с източната цивилизация. Толкова ли ще бъде лесно да задраскаме всичко, което до сега говорихме за интеркултурния диалог, за общуването между религиите, между културите? Знаете ли, аз просто се плаша, като чувам и като виждам колко лековато се говори за това. Аз съм против насилието срещу жените. Ми има ли някой нормален човек, който да каже, че е за насилието на жените и децата? Айде да не си правим толкова евтин рейтинг, да седнем, да оставим конституционалисти, учени хора, социолози, политолози, културолози. Нека да разгърнем един дебат така, както трябва това нещо да се случи. И когато видим, че нашето общество няма къде да избяга. Сега става дълбоки трансформации в света. Няма да ни подмине това нещо. Но да видим, да намерим мярката, да намерим тази мярка, която да ни даде възможност хуманно и просветено да общуваме на международно ниво и на наше национално ниво, да сме с подредена къща. Много евтини къвги и разправи се разгоряха и добре, че спряха, защото конвенцията поставя много, много сериозни проблеми. Позволете ми така на финала на този коментар да обърна внимание на нашата аудитория. Подкани хората да ни пишат. Ето какво казвате. Боряна Димитрова ни пише. Абсолютно права е госпожа Попова, но защо чак сега изказва своето мнение и своите виждания? Винаги съм я харесвала, нека си направи партия. Ще има последователи, особено от страна на жените, казва тя. Всичко опира пак до партията. Обаче вижте веднага и противното мнение. Да, разбира се. Всички политици, разбира се, говорят хубави неща, но всичко е само в студиото си остава там. Това пък е една контра. Да, но те харесват това, което говорим в момента, така че това пак е хубаво нещо. Мариана Няголова, превода на Истанбулската конвенция е преведен, има си я в интернет още отдавна. Георги Чернев ни пише за работодателските организации. Иван Бански, третия пол и сега управлява света. И на всяка цена иска да се легитимира и това е смисъла на тази конвенция. Ето,
Това е другото мнение. Да. Нашия зрител, господин Златков от София, пита на какво мнение госпожа Попова за промените във Висшия съдебен съвет и дали не е по-добре съдиите да избират членовете във Висшия съдебен съвет, а не както е квотният принцип, където партиите имат бройка там. О, аз това отдавна съм го казала. Ние имаме много органи, които са структурирани точно така, на базата на квотен принцип. Парламента дава квота, президента дава квота, Министерския съвет или други. За мен този принцип е порочен. Ето това е още един въпрос, по който национално отговорно, дълго време и спокойно може да се работи, но ще изисква дълбоки промени в законодателството, защото това ни е станало някаква правна и някаква организационно-административна традиция. Така че разчупването на традицията винаги е трудно и трябва да се внимава, когато се прави. Да. Защо след президентския мандат не останахте в сферата, може би, на съдебната власт или на политиката? Ето, питат хората, що не си направихте партия. Дори се говореше, че ще се кандидатирате за президент. Сега от дистанцията на времето, ще кажете ли защо не се кандидатирате? Ами, аз съм го казвала това нещо. Просто човек, когато прави такава крачка, той трябва да прецени реалистично ли е, възможно ли е, има ли смисъл, искаш ли. Тогава не беше реалистично, не беше възможно, въпреки че имах предложения. Действително, с основание се говореше, че може да се случат такива неща. Не съжалявам на този етап, че не се случи. Човек се учи през цял живот. Сега съм в една нова за мен сфера, където много внимателно и наблюдавам, освен че участвам искам пълноценно да бъде в живота на нашата стопанска камера, която е известна с богатата си експертиза, с много хора, специалисти в различни области. И ми е удоволствие добре, да работя. Добре, уютно ви е, както се уютно, казва, професионално спокойно, там. Професионално, човек може да се разгърне, нека да видим и този периметър от живота, пък нататък, що е време, се е пред нас. Да. За разлика от господин Плевнелиев, вашите светски изяви никакви ги няма. Чувате ли се поне с президента Плевнелиев? Говорите ли си? Знаете ли за неговите, светски новини? Знаете ли? Знам от чрез вас, чрез медиите. Това са хубави неща. Това са много, много интимни, много топли неща. Хубави са, нека хората да се събират, да живеят заедно, да се радват на живота и с малки и с големи радости. Хубаво е, нищо не ме изненадва. Аз харесвам дамата, която ни осведомява за времето. Иначе президента Плевнелиев си е такъв, какъвто си беше и по време на мандата. Нищо интересно за мен и нищо ново. Защо нямате поводи да се чувате с него? Връзката между двама души би трябвало да е двустранна. На този етап няма двустранност. Няма. Така да разбера. Да, но това не е толкова лошо и не е толкова странно. В крайна сметка, ако до сега няма, какво значи, че утре или в други ден такова нещо няма да се случи. Но общуването между двама е за двама. Добре, благодаря ви. Толкова с тази тема. Имаше въпроси за антикорупционния закон, за разминаването между президент и премиер. Здравословно ли е Борисов и Радев да бъдат в напрежение? Така питаха нашите зрители. Здравословно ли? Да, понякога е здравословно. Какво значи разминаване? По антикорупционния закон, това, което получихме като законодателен продукт в своята философска част, като философия, като мислене, като цели, се разминава с софията, която предложи президента. Аз и няма нищо странно в това. В крайна сметка, ние сме парламентарна република. Каквото предложи парламента, това ще се изпълнява. Тяхна е отговорността, защото след месеци и години ние ще отчитаме резултати по този закон. Така че този закон си има хора, които да носят отговорност. Нещото, за което съжалявам в този така непроведен или недобре проведен дебат по този антикорупционен закон е, че не можаха да се срещнат тези две виждания и тези две философии за изграждането на такъв антикорупционен орган преди проекта да бъде този, който вече имаме като факт, след отхвърленото вето, нали, след обнародването, тези две философии да се срещнат на полето на дебата. Да. Това щеше да бъде много полезно за обществото, щеше много да бъде полезно за професионалната гилдия, да се съревновават на полето на науката и на тези две, защото това са две различни концепции, две различни философии. Само вето, допустимо ли е президента да наложи вето преди да бъде гласуван на антикорупционния закон? Тоест да обяви, че ще наложи вето, тоест да анонсира вето? Той предполагам, че
И си послужи с тази реплика за това, защото още по време на неговата кампания, президентска кампания, и след това той даде заявка и каза каква е неговата философия и как той смята, че трябва да бъде построен този антикорупционен закон и какви трябва да бъде, как трябва да бъде обхвата, периметъра на неговото действие. И понеже беше направил анонс за това нещо и може би е решил, че след като публиката е информирана, на... може... Не би го направил друг път. Просто той имал е вътрешно основание, за да го направи това нещо. И не трябва да му се хваща такъв голям косур за това. Простимо е това нещо. Той беше дал заявка за своето разбиране и затова предполагам, че си го позволи. Благодаря ви за гостуването, за коментара, който направихте и за участието си в Българската национална телевизия тази сутрин. Благодаря ви, Маргарита Попова в нашето студио. Ние ще продължим с много.